Мой гост е Валерий Рачев, военен експерт, когато познавате добре. Как когато не стигат парите да бъдат разпределени? Дори първо, забелязвате ли, че днес изобщо не беше споменато или поне в публичните изявления, кога България ще достигне 2% от брутния вътрешен продукт? Защото в крайна сметка оттам идват всичките беди, противоречията, Радев, Борисов и така нататък. Когато беше направена радикалната реформа в българската армия, задачата беше да се направи такава армия, която връзва трите неща. Вероятните чисто военни заплахи, бюджета, на който България може да си позволи за издръжка на въоръжени сили от модерен характер с професионална армия. И третия въпрос беше перспективата за членство в НАТО. От тази триада всичко е изпълнено с изключение на аспекта модернизация на въоръжените сили. Всичко останало е наместено в една или друга степен. Това е единствената реформа в България, която стратегически беше замислена и изпълнена така, както беше замислена. Въпросът за модернизацията се превърна в политически въпрос. Той не се случи, защото непрекъснато е бил политически въпрос. В увода аз споменах, че имаше възможност да се купат самолети за смешни гулдени. Покойната баронеса Ван Лиден, посланничката на Холандия, направи такова предложение средата на 90-те години, някъде 94-та, 5-та година е било, може би, каквото сега изглежда уникално. Какво беше то? Но то се сложи настрани по политически причини. Какво предложение направиха в Холандия? За F-16 втора ръка на цената на един автомобил. Обаче напълно боеспособни. Абсолютно боеспособни. Те не държат небоеспособни самолети. Повечето от тренингите им се извършват в Съединените щати, така че това, което имат на територията на страната... Но по политически причини това не беше естествено прието. Сега, вие казвате, че модернизацията е единственото слабо място на военната реформа, обаче ако няма модернизация, все едно няма нищо. Да, така е, защото хората, колкото и да са мотивирани, те трябва да имат инструменти. Вижте, ние не сме стратегически народ. Нямаме стратегическа култура. Ние не сме такива, че да сме в състояние 15 години или 20 години да вървим по една пътека, за да достигнем дадена цел. При нас всичко се свършва и започва и свършва с политическия хоризонт. Затова и плана за реформата беше план 2004, т.е. от 2000 до 2004. Каквото направим, направим. Така че, когато започват на мен да ме агитират, че нещо ще стане след 20 години, след 15 години, аз просто не го вярвам. Добре. Не ми отговорихте на въпроса. Според вас, кога ще покрие България това изискване от срещата на Уелс и за което сега е голямото напрежение, ще говорим, разбира се, между Меркел, между Германия и Тръмп. Кога според вас България? И факта, че това днес не беше говорено, вижте, не знам вие какво мислите, но от 97-ма година, от кризата насам, България се управлява от финансовите министри. За финансовите министри на България, въоръжените сили, модернизацията на въоръжените сили никога не е била приоритет. Мисля, че ви отговорих по най-правилния начин. Тоест, моят отговор е, това ще стане, когато финансовите министри го възприемат като приоритет. Тоест, политическите сили, които стоят зад финансовите министри. Добре, това каза и Румен Радев, това каза и Бойко Борисов след консултативния съвет. Тези средства, с които сега разполага бюджета, по какъв начин могат да бъдат разпределени? Защото имаше голямо напрежение между Борисов и Радев, дали авиацията първа. Днес общо взето има консенсус, извинявам се за думата, има общо разбиране, че трябва на всички по-малко. Флота, военно-въздушните и пехотата. Това е рецептата към провала. Затова казах, че може тази хубава приказка да се превърне в историята за лъжливото овчарче. Значи такава модернизация, по която се движиш по целия фронт на въоръжените сили едновременно, няма в света. Особено когато става дума за смяна на системите. Аз съм наблюдавал отблизо една тотална смяна на системите.
Това беше смяната на въоръжението в египетската армия. Тогава бях млад офицер и следях този процес с интерес. Преминаването от западна система на съветски системи. Обратното. От съветски към западни. Или не? Извинете, правилно. По времето на Ануар Садат. Така. Значи, това е смяна на израза, който е, сме го наследили на военното дело, на цялостната култура и практика, която е заложена зад военната сфера на една държава. Не може да се случи така. Правилният начин за правене на армия е отбойното използване на силите насам към мирно време. Ние непрекъснато се движим от мирно време неизвестно къде. Добре, какво ми казвате? Че... Казвам ви, че на базата на сценариите, за които е предвидено участие на въоръжените сили, в време на война, в мирно време, имаме две основни операции. Това са поддържането на високата бойна готовност, включително знаменития Air Policing, и участието в мироопазващи операции. И четвъртата функция е подкрепата на населението. Движиш се от тези функции насам към мирното време. И казваш, минимално необходимите ми за това, това, това и това са следните сили. В противен случай нищо няма да се случи. Вие какво казвате? Че първо авиацията или първо сухопътните? Не, аз говоря за функции. Първо за функцията бойна готовност сега, т.е. бойните дежурства. Кой носи бойната дежурство? Например, важен елемент от бойното дежурство е противозенитната отбрана. Ракетите за противозенитна отбрана. Защо никой не говори за тях? След като, ако погледнете за всички други държави, включително Корейския полуостров, най-важният елемент в момента е разполагането на системата за противовъздушна отбрана на театъра на военните действия. Това е което променя картината. Не толкова американските самолетоносачи, колкото този факт. И този факт ще променя картината стратегически за дълъг период от време. Сега, тези средства, които България разполага, наясно ли са експертите и зад тях, може би, или преди тях политиците, как трябва да бъдат разпределени? Като процентно разходване и харчене за личния състав, за нова техника, за подготовка? Значи, те са разпределени на базата на снимката, която имаме в момента. Ако трябва да се извърши оптимизация на разходите, всяка една оптимизация започва с това да се махнат всички несвойствени, излишни неща. Така ние започнахме 2000-та година с програмата. Помните гражданска защита и какви ли не структури бяха част от въоръжените сили. Маха се настрани всичко, което не произвежда бойна готовност, и ресурсите се съсредоточават върху това, което има най-висока степен на бойна готовност в мирно време, и с това, което най-напред ще излезем на бойното поле. Сега, до края на юни трябва да, доколкото разбрах, да бъде готова тази експертна оценка. Има ли потенциал? Защото министъра на отбраната Каракачанов подложи по повод на класирането на грипен самолетите на Саап на първо място, подложи по някакъв начин на съмнение експертизата на хората, които трябва да направят точно това, за което вие говорите. Значи аз мисля, че всички налични експерти са си казали мнението. Всички възможни анализи са направени, цялата необходима информация е създадена, и от тук нататък единственото, което подозирам, че ще започне да се случва, е да се нагаждат всичко това към определени политически тези. Кажете вашия коментар на това напрежение, което възникна между още на среща в НАТО в Брюксел, напрежението между Тръмп и Меркел, най-общо казано, между Германия и Съединените щати. Има няколко неща, които са зад този сблъсък, вербален сблъсък. А даже и Твитър имаше малко. Първият въпрос. Тръмп не може чак толкова бързо да си смени тезите от предизборната кампания. Минали са само стотина дни. Той води предизборна кампания една година и една година твърди за НАТО, че НАТО е обсолютно. Увехтял. Сега не може да дойде и да каже
вие сте прекрасна организация, ние заставаме. Трябва да има някакъв период, в който нещата да се напасват. Това, което стана на тази среща, е, че за пръв път американски президент дойде и не спомена за колективната отбрана. Член четвърти. Пети. За член пети. За пръв път това се случва, това дразни европейците. Безусловно, това дразни европейците. Реакцията на госпожа Меркел е част от нейната предизборна кампания. Тя влиза в сериозна битка. И тук има елемент, какъвто имаше и в Съединените щати. Опит да се налучка печелившото говорене пред избирателите. Това, което е зад говоренето на госпожа Меркел, е, че няма как европейската сигурност да се случи без Съединените щати. Няма как това нещо да стане. Ние може да си правим армии, може да правим какви ли не конфигурации за управление, но просто физически казвам, не политически, това просто няма как да се случи. Затова по-важният въпрос е как ще се балансират отношенията, как ще се намерят общите точки, отколкото да се говорят силни приказки, от които след това трудно се връщаме назад. И без това европейската сигурност в момента е много полюсна. Ние освен Европейския съюз имаме Русия и Турция, които открито са заявили техните претенции каква трябва да бъде европейската система за сигурност. Президент Ердоган непрекъснато ни напомня, че ако не ме слушате, аз ще ви пусна мигрантите. Каква система за сигурност е това? Негова някаква система на сигурност. Така че бъдещето е много по-сложно. Всеки е съгласен, че не може да има европейска сигурност без добра за всички европейска сигурност без участието на Русия. Но всеки трябва да е наясно, че достигането до такова равнище, каквото предполага един нов европейски договор за сигурност, това предполага решаване на замразените конфликти, в които 3/4, най-май 9/10 са с участие на Русия. Тоест никой няма да тръгне да подписва с руснаците нова харта за европейската сигурност, преди да е видял решение на тези конфликти. Това е омагьосания кръг, параграф 22. За който с нощи си говориха вчера след обед и Путин, и новия президент Макрон на Франция. Много ви благодаря, военният експерт Валери Рачев.